Какво става, момчета? Някакъв проблем ли има? Какво става, бе, чичка? Така и така си тук, фани завърши. Извинявайте, станала е някаква грешка. Следващата бутилка от заведението. Това е приказка. Ай, мърши! Айде да отидем от пробацията на нашата момче. Какво стана сега? Мамичката ти е ретро гангстър, как го играе жертва той, Ама и ти, братле... Стига де. Какво стига? Абе ти що не вземе млъкнеш? Приятелю, обикновенно мълчат курвите с по 18 думи в речника. Аз да ти приличам на курва? Христо Петров! Зоран! Тука! Петър Георгиев! Сашо! Росен Гацев! Гацев. Момчета, нормата е по кубик на човек за час. И 2 дена да копаете, ще отметнете час и половина обществено полезен. Тръгвайте! Господин съдия, аз много се извинявам, ама въобще не съм разбрал, че над мен лети въртолет. Цялата истина е, че аз се стоях в колата и се слушах гръцка музика. И ми стана хубаво, господин съдия, нали знаете как става? И не издържах, извадих пистолета си и започнах да стрелям. Дан. И си стрелям, господин съдия, и си пея сома му. Докато в един момент не се появиха маскирани мъже. Аз какво да направя? Не знам какво става. И докато се усетя, дали ще ме грабят, дали ще ми правят скрита камера, полетях, господин съдия. И летя, въртя се и летя, въртя се и летя. Докато успея да се прекръстя, се събудих в МВР болница. Това, което помня, господин съдия, съжалявам, не е много, но е от сърце. Съдията ни издържа и ме изгони от цялата. Чашата се давя всяка нощ и пропинам до... Да ме реже като нож. Той сега до теб заспива. Йо, попе! Подписвай! Ти си грешен човек, котче. Ще ти дам 1 минута да се помолиш за греховете си. Прости ми, моля! Не на мене се моли, бе, на него, бе, менте поп. Той прощава, аз не мога. Росене, какво? Пак ли ти стана патката? На колене! Отваря устата! Отваря устата! Я им сега, ти какво научи в затвора? Чашата се давя всяка нощ и пропинам до... Да ме реже като нож.
Подписвай! Ти си грешен човек, котче. Ще ти дам 1 минута да се помолиш за греховете си. Прости ми, моля. Не на мене се моли, бе, на него, бе, менте поп. Той прощава, аз не мога. Росене, какво? Пак ли ти стана патката? Какво сме си натресли, бе? За пръв път ли ти бяга курва? Само, че курвата се оказа дъщерята на шефа на Гене Боб, нали се сещаш? И друг път са бягали при татко, ама не при тоя татко. Росен, какви си тия майчински инстинкти, бе? Антонов, осъзнаваш ли какво направи тук що, братле? Осъзнаваш ли? Поръча дъщерята на комисар Попов. Ти луд ли си? Това повече никога не съм учил. Никога повече. Какво искаш да ти кажа? Ако малката курва тръгне да разказва на баща си как е минала почивката и в планината, какво правим тогава? Питал ли съм те, бе? Росене, питах ли те какво мислиш? Ами питай ме, не! Питай ме! Иво, не мога да те позная вече, братле. Не мога да те позная вече, братле. Не си ти! Всичко сме правили с тебе двамата. Всичко! Да, работили сме. Да, правили сме глупости. Но никога не сме преминавали някакви морални граници. Никога! Морални граници? Морал? Я се огледай, бе! Огледай се, бе! Виждаш ли някъде морал тук, бе? Виждаш ли някъде морал тук, бе? Има ли място тук за морал? Морал тук няма. Господ наказва онези, които най-много обича.